вечни владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за вечен живот. След това, като отпаднал чрез греха, не си го презрял. Аз си уредил чрез вечеловечност на Твоя Христос спасението на света. Сам Ти, Господи, приеми в небесното си царство и тези Твои създания, като ги избавиш от робството на врага, отвори очите на тяхния ум, за да сияе в тях просветата на Евангелието Ти. Привържи към тяхния живот светъл ангел, който да ги избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнещи демон, от лоши привидения. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето им. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето им. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето им. Дух на заблуда, лошота, идолослужение, всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола, и направи ги разумни чеда на своето свето стадо, на Твоя Христос, почтени членове на църквата си, съсъди осветени, син и дъщеря на светлината и наследници на Твоето царство, тъй като преживеят по Твоите заповеди, като запазят печата неповреден и като запазят дрехата незапетнена, да получат блаженството на светиите в Твоето царство, по благодат и милосърдие и човеколюбие на единородния Твой Син, с който си благословен, заедно с пресветия благ и животворящ Твой Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Сега вие се обръщате с децата. Пак така заставате пред него. Обръщате се както към аз. С лице назад. Застанете пак пред него. Аз питам, а вие отговаряте. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Малко тихичко нашия кръстник казва, но ние чуваме казва, отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекам се. Е така. Отрече ли се от сатаната? Отрекам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекам се. Пак се напред. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавате се. Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетавам се. И вярваш ли в Него? Вярвам. В Него като Цар и Бог. Вярва в Него като Цар и Бог, казва. Методи казва, че вярва в Исус Христос като Цар и Бог. Тоест, смисъла на това, което прави, като не е ритуал, той от днес става духовен баща. Той ще възпитава децата в духа на православие. Затова сега кръстника ще ни почете в какво вярва всеки православен християнин, какъв е смисъл на вяра. Да каже в какво вярва той всеки един от нас. Вярвам в един Бог Отец, Съдържател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, от Бог неистинен. Истинен. Роден, несътворен, единосъщ, с Отец и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небето и се въплоти от Духа Света го и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И света го Духа Господа живото, творящ, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Една света Вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се? Съчетах се. И поклонимо се.
и поклони му се и Сина и Света. Покланям се на Отца и Сина и Света Духа, единосъщ и неразделна Тройца. Десятните се покланяме. Ето. Благословен е Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината, сега и винаги и във веки веков. Амин. Благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за мира от небето и за спасението на нашите души. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тая вода, със силата, действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се изпрати благодатта и избавлението на река Йордан върху тая вода. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се просветим с просвещението на разума и благочестието, чрез слизането на Светия Дух и да се окаже тая вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да станат тези, които се кръщават в тая вода, достойни за нетленното царство, за тези, които сега пристъпват към светото кръщение и за тяхното спасение, за да се окажат син и дъщеря на светлината и наследници на вечните блага, за да бъдат сраснати и участници в смъртта и възкресението на Христос нашия Бог. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да чуе Господ Бог гласа на нашата молитва и за да бъдат избавени те и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, защото е пресвето Твоето име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса, защото Ти, бидейки Бог неописуем, безначален, неизразим, дойде на земята, като прие образ на раб и се уподоби на човек, тъй като заради своята сърдечна милост владико Ти не се стърпя да гледа човешкия род измъчен от дявола, а дойде и ни спаси. Изповядваме благодатта, възвестяваме милостта, не крием благодеянието. Ти спаси рожбите на естеството ни, освети девическата утроба със своето раждане. Всичката твар възпява Тебе и явилия се, защото Ти, Боже наш, се яви на земята и живя с човеците. Ти освети струите на река Йордан, като изпрати на тях от небето през Светия си Дух и струши главите на загнездилите се там змееве. Сами Ти, човеколюбиви царю, елай сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сами Ти, човеколюбиви царю, елай сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам и Ти, човеколюбиви царю, елай сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. И дай благодатта на изкуплението, благословението на река Йордан, направи я извор на нетление, очистителен, очистващ дар, предпазващ от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислещите за Твоето създание, защото призовах чудното, славно и страшно за Твоите врагове име, Господи, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Молим Ти се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци и да не се укрие в тая вода тъмен демон, нито да слезе с кръщавания зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и забъркване на ума. Но Ти, Владико на всичко, направи тая вода да бъде вода за изкупление, за освещаване, за очистване, плът и дух, за разслабване окови, за прошка на прегрешенията, за просвета на душата, за баня на възраждане, за обнова на духът, за дарба на осиновение, за облекло за нетленен извор на живот
Защото ти си казал, умийте се и ще бъдете чисти, махнете злините от душите си, ти си ни дарил свише възраждането чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тая вода и да се пресътворят кръщаваните в нея, за да отхвърлят стария човек, който изклява в преластителни похоти, а да се облекат в новия, който се обновява по образ на своя Създател, тъй като се сраснат с подобието на смъртта ти чрез кръщението, да бъдат участници и във възкресението ти, и като опазят дара на Светия Твой Дух и възрастят залога на благодатта, да получат наградата на горното призвание и да се причислят към първородните, които са записани на небето в Тебе, нашия Бог и Господ Исус Христос, защото на Тебе подобава слава, власт, чест и поклонение, заедно с безначалния Твой Отец, с пресветия благ и животворящ Твой Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Мир на всички! Преклонете главите си пред Господа, пред Тебе, Господи, да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя! Благословен е Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идващ на света, сега и всякога и во веки веков. Амин. Помазва се Божия раб Илиян с елей на радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. За изцеляване на душата и тялото. За да слуша вярата. За да слуша вярата. Дай напред ръцете. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Пусни. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Помазва се Божията рабиня Мария с елей на радост в името на Отца и Сина и Светия Дух за изцеляване на душата и тялото. За да слуша вярата. За да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Седни. Седни. Ето. Нищо. Да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Сядай така. Сега ще се оправи. След малко Браво! Дай цялото тяло напред. Ето, отлично. Кръщава се Божия раб Илиян в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. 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 Пака ли стрии? Айде, не назад. Слагайте. Слагайте да се пълнат горе. Слагайте да се пълнат горе.